Ама не, за колко правиш те тона резбо от вартиго? Да се разхлаби малко. Виж как, аз съм правил една дупка, се разхлаби. Е, ти си голям изедник. Ама развърти го от един оборот цяло. На къде? Не знаеш къде се развиват болтове. Ами аз да не съм монтьор, бе, аз съм шивачка. Не, пак се откача. Откача се още малко, още малко. Няма да се откача. Така. Защо трябва да го огъниш това навътре? Чуваш ли? Подходящ момент се избираме за целта. Палитрата. Ти си като художник. Сядаме на машината. Не на машината, а пред машината. Приличваме педала. Това не е просто педал. Това е педи. Работеща с кайма. И с сок от дрожди. Махваме ограничителен за макарата. За да надяваме всеки път да се чуем как сме отделени. Взимаме една ножица. Може и кръцка, но в случая ножица. Кое е това кръцка? Има ли са ще наложи да го покажа явно? Яборно. Това е кръцка. То служи за рязане на конци, защото е по-удобно от ножицата, няма дръжки. Е, така се прави. Цак-цак. За поред кръца. Е, цак-цак ще бъде цацка. Добре, кръцка. Режем конеца. Да, на цаца. За каймата. Давайте внимателно. Ма каймата от цаца ли? Имаме този и го прибираме. Слагаме. Най-хитрия начин превдяваме машината, за да не си играем да вдяваме ключа. Когато дупките на иглата са така, се вдява отпред назад. Когато са така, се вдява от ляво надясно. Когато са така, се вдява от дясно на крайца. Канала на иглата. Имаме лампа. Забравихме да обележим. Само че съм забрал откъде са. Има ли за навиване на калиерчета? Ти да се разправиш да си го зашила на ръка. Да, ама нямаше да има този запис. Ако поставим. Да, трябва пак да скъсим, защото сме малко. Че ти снимам дупките в ушите, кой? Има ли кал на уш? Бати техника. Че не е едно бял навиян калерчета. Няма ли някъде навити калерчета готови? Ти ли си ги навил? Защото иначе... Е, костенурчето. Всичко отива на пиво. Ешка, плът, плът наред. Ешка, ма, ма. Е, бати костенурчето. Знаеш какво става, ако слон се комбинира с кенгуру? Какво ще стане? Австралия ще се стане на големи дупки.